Ah, ma cosa ha fatto? Ah, era perfetto. Ah, è. Let's make this one count. Well done. Потеря два мотека, но се движи тоже. Тях им лаг в момента, Спок. На мен бъде. Е, то при тебе не от това. Аре на мен. Е? Мабе. Давай целозна. Върни пак. Абе, защо? Ай ба ти фейл. Чисти. Много ми е далеч. Аха. Контратака. Там съм на... Леле. И пак ме пропуснаме. Не знам как се казва. Може и да чуме. Те те видяха как стреляш. Той сега ще трябва да че дай си те съм. Бяха писнал, ето може. Бусти си шот. Ама не знам. С 0,3. Ah. Great. More power, more power. Fantastic. Виж къде. Добре, на то реакцията се намазва. That's right. Take a shot. Back to your position. Nice kick. Great. Good. Пак се забави да е. Това ме дава някакви червени от него, че ми прави. Аз финтирах, че да не го хване тъпи врата. Да. Спитали го ли ето? Да. О, абе. Окей. Айде. Не, бе. Ще тестваш ли? И пак я избих. Знам, че те съм бих. Не. Човече беше пред мен топката и стреля. Обаче виж моите изстрели как веднага падат за вас. Да ги добавите. Това ли е скила? Защо? Еми не знам, може да е от шутинг техника, ма не вярвам да имам повече от вас. Няма начин. Да, е рано. Е, това е нот тъп. На време. Като едно са много повече случаи. Аз го чакам да се приближи поне малко се. Аз чаках и двамата, но веднъж ще ми влезе. Те били не чакаш. Ох.
Very good. Good. No. Какво е това си? Не знам, аз точно не видях. Ама аз не исках да стрелям, аз исках да такъл, не? А тя се озова в мен. Ай, спирме. Как така? Батален аматьор. Дали има значение елото или нещо друго? Честно ти казвам, че е възможно. Най-вероятно. Защото има някой братан и деца. Остат тук, бе. Взет я. Остави. Е, как? Как? Very good. That's right. Hey. Oh, как си ми точно като... Чак. Very good. Нищо не прави, чак. Well done. Nice. Take a shot. Беляме дразни, брат. Мале, добре, че беше до него. Не ми даде шок на дилът. Тук е важна головата разлика. В лигите сигурно е важна, обаче. Да. Не се кнопка. Е, това е. Това ли направихме двамата и нещо? Подавам за лайк. Той няма място да се движи, бе, чуваш. Двамата така. Тук как лаг? Бошката. Simply the best.